Няма сопа, която може да избие Русия от сърцето на българина. И освен това, мене още никой не ме е убедил, че да вървим с Русия ще означава да загубим независимостта си. Та нема не губим своята независимост, като се държим за пешовите на австрогарци и немците, които не удариха ножа още на Берлинския конгрес. А сега нека ви попитам. Вие сте карали някога талига с коне? Много пъти. Имахте ли пръчка за подкарване на конете? Хората не са коне. Нашите хора? Нашите българи? Даже не са коне. Те са магарета. Дето обраха хазната в Парабаконак. Разделиха си парите и продадоха Левски. Дето подмамиха Ботева да излезе с четата, а се изпокриха като мишки. Дето викаха ура на Као Барс, когато агитираше, че България не могла без Русия. Тя наистина не може без Русия и вие го знаете. Ние сме малка държава. Ако не сме със славянска Русия, с кого да сме? Няма сопа, която може да избие Русия от сърцето на българина.